молитве за Него Божията милост, Царството небесно, прощение на греховете, нека сами себе един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Поправи дявола, отпусти ми живот на Твоему дървави. Сам Господи, по който хвърба Твоего, блажено почиша го и прично паметна го антима екзарха българска го. Това место, светле место, злашно место, покойне. Отно душу държа всяка болезна печали въздихание, всяко съгрешение студено им словом или делом или помешанием. Яко благ човек любез Бог прости. Яко нещо човек и ще будете ни согреши. Ти го един есе Господи без греха. Правдата е правда вовеки и словото е истина. Господа, помолим се. Помилуй нас. Отбелязваме 200 години от рождението на този титан на вярата, родолюбието, държавността и безкръвно мъченичество. Нека неговите добродетели, като истински архипастир, държавник, родолюбец, бъдат урок над настоящето и бъдещите поколения родна България. И най-вече на тези, на които е подарил своето училище, школа българско, със своите таланти и ученолюбие, и родолюбие, да красят своите сърца. Отче, блаженнейши екзарше български Антиме, помогни ни от небесата да следваме Твоя светъл пример, да бъдем достойни чеда на светата ни православна църква, да бъдем достойни чеда на майка България. Амин. Честит празник за много и много години. Божието благословение да бъде на този град, народа на цялата българска земя, от нине и до века. Амин. Ваше Високо Преосвещенство, Ваши Преосвещенства, свети отци, уважаеми господин народен представител, госпожо заместник областен управител, скъпи ученици, учители и съграждани, уважаеми гости. Днес сме се събрали тук, за да поставим началото на тържествата по повод 200 годишнината от рождението на един велик българин, който е свързал живота си с нашия старопрестолен Видин. Велик българин, първият български екзарх Антим. За нас всички е висока чест, че честванията по повод юбилея са под патронажа на госпожа Цецка Цачева, председател на 43-то Народно събрание. Велик българин, велик политик и общественик. Екзарх
Антим I е радетел за независимостта на българската църква и за нейната обединителна сила. И като председател на Учредителното събрание, и като председател на Първото Велико народно събрание. И на днешната дата, 16 февруари, се навършват и 144 години от избирането му за български екзарх. Затова и ние за пореден път сме пред неговия мавзолей, за да отдадем необходимата почит към паметта му и към неговото дело. Защото славата на екзарх Антим I е слава и за нашият град. И като кмет на община Видин искам сърдечно да благодаря на всички, които участват в организирането на честванията. Специални благодарности на Видинската света митрополия и лично на Негово Високо Преосвещенство, Видинският митрополит дядо Дометян. Благодаря на всички институции, обществени организации и училища, които участват в организирането. И сърдечно благодаря на всички вас, че сме тук заедно в този паметен ден. И нека в този паметен ден да си пожелаем да обичаме нашият град, да обичаме нашата родина, да преследваме мечтите си и да вярваме в нашите идеали, така както го постигна екзарх Антим I. Честит празник! Гимназия учредява награда Антим I за обществена активност и издигане авторитета на природо-математическа гимназия екзарх Антим I, град Видин. През тази година наградата Преходен паметен плакет заслужи 9-ти Б клас с класен ръководител Светлина Вълчева. Учениците се награждават с паметен преходен плакет, грамота и еднодневна поклонническа екскурзия до Клисурската света обител Свети Кирил и Методий. Ваше Високо Преосвещенство,